Наградата за изключителен принос в областта на българския театър тази година управителният съвет взе решение да бъде на името на Стефан Цанев, големият български драматург и автор на българска драматургия и български пиеси Стефан Цанев. Познавате го всички, знаете каква личност е, противоречива като Стефан Стамболов, за която той написа и пиеса, Интересна личност, интересна театрална личност, много интересна. И в наградата за чест и достоинство пък ще бъде връчена на един актьор, който вие познавате, но не сте го чували скоро в София, защото той играе във Варненския театър. Актьорът е Михаил Мутафов. Мишо, честито!